Нова полицейска акция стартира от днес на територията на област Шумен. Този път фокусът ще бъде върху шофьорите, които се разсейват по време на движение. Ще приложим малко по-нестандартни методи за контрол, защото прави впечатление, че водачите, когато видят отдалеко полицейски екип, телефона или го скриват, или го дърпат и на практика нарушението не може да бъде установено и фиксирано. Затова заявявам, че използваме малко по-нестандартни методи и подходи, такъв тип нарушения да ги установяваме. Като пример от полицията посочиха, че цивилен автомобил ще се включи в движението, като ще наблюдава поведението на водачите. Служителите на реда ще направят всичко възможно нарушенията да бъдат документирани. Засилен ще бъде контролът и на шофьорите, които возят в автомобилите си деца. Те трябва да пътуват със специални седалки. Ще се следи и за поставяне колани. Искам ясно да кажа, че целта ни не е да санкционираме водачите. Напротив, целта ни е чрез контрола, който оказваме, те да бъдат толерантни, да спазват правилата за движение, така че всички да се придвижваме безопасно, както на територията на град Шумен, така и на територията на цялата област. От началото на годината на територията на област Шумен са възникнали 125 тежки катастрофи, с 5 повече спрямо същия период за изминалата 2023 година. При инциденти на пътя са пострадали 139 участници в движението, с 5 по-малко от миналата година, а загиналите са 11, с 1 по-малко от миналата година.